Значи аз не съм изобщо готов. Супер абонати, други са на Витошка. В Инстаграм с голям процент гласуваха да си направя руси кичури. Мале, сам де! Обаче нещо не ни се получи, но... Мале, ужас! Ебай, тук изпусти! Дами и господа, посрещнете Сандев версия 2.0. Но! Е, не! Нали знаеш после русо гладно мяло? Само да кажа, че в нашия канал единствено може да видите приятелката на Монци. Ето я. Поста. Гледате ли внимателно, после ще го съберем това. Хора, всичко... Мале! Мале! Стане какво? Жив съм! Добро утро на всички! Чувате птичките, часът е 8 и колко? 8.15. Току-що пуснах анкетата в Инстаграм, първата анкета, която е каква закуска да ям, мазна баничка или яйца с зелена салата. Стелчето, аз понеже започнах да говоря малко по-силно, все пак да ме чувате във видеото, усещаме, че вече се пробужда. Така че тя също ще участва, разбира се, в клипа, но главната задача, бойната задача ще бъде за мен да изпълня това предизвикателство за 24 часа. Инстаграм последователите ми да контролират живота ми, както сте разбрали вече. Изчаквам още примерно половин час, докато съм готов напълно и си направя сутрешните неща, ще видим анкетата и ще видим дали ще ям мазна баничка или яйца с зелена салата. Много бих се радвал да бъде зелена салата с яйца, защото както знаят тези, които ме следват в Инстаграм, аз вече от месеци нещо правя един режим, който е само на пилешко месо, на ориз, разни въглехидрати, пия протеин, правя ни упражнения, за да смъквам корема и малко да стегна тъкмо за лятото. Спрял съм възможно всичко мазно, сладко, газирано и вредно, така че съм хелти. Ако изберат мазна баничка, ще ми бъде първата такава закуска от много месеци насам, между другото. Въпреки че аз съм почти сигурен, че ще изберат това хората в Инстаграм, защото ще бъде по-интересно. Останете до края на видеото, защото съм ви подготвил супер яки неща за цялото видео. Ако вие не сте все още сред моите Инстаграм последователи, ето го моя Инстаграм. Последвайте ме, Баце Сандев, както виждате, с две фъта. А това пък е Инстаграма и на Стелчето. Последвайте и нея, ако случайно пък не сте последвали, защото тя другата седмица ще направи същото предизвикателство в нейния Инстаграм. Ето Стелчето вече гледа някакви неща в Инстаграм. Добре утро! Така, време е да отиваме за мазната баничка. Вкъщи има зелена салата, има яйца, обаче няма мазна баничка, както разбрахте, с моя хелти режим. Това е невъзможно! И след малко тръгваме за София, защото част от предизвикателствата ми за днес са свързани с София и с много интересни неща. Отворено е... Ами хора, както виждате, баничката е в мене, така че директно отхапвам, защото между другото съм много гладен и както ви казах, не съм ял баничка, да не кажа от година, въпреки че май е така и затова казвам няколко месеца. Благодаря на всички в Инстаграм за това решение. Пускам след мъничко анкета какво да ям за обяд. Така че пътувам сега към вкъщи, оправям се и пътуваме към София. А вие останете до края на видеото, че те първа почваме. С две очи ли намигнах, така направих. Хора, здравейте и от мен. Време е сега да си изгладя още една тениска, защото пуснах, както виждате, следващата анкета в Инстаграм.
да сме облечени ли с подаръците ни от Галини Мекс, които са много яки дрешки. Супер много ме кефят. Така случва се да си гладя някакви неща. Не винаги Стела ми ги глади. Много добре, изглади се. Чакай, съм готов. Така, между другото, още съм супер рошев, защото отивам след малко на фризьорка Ивайло Колев, който ще видите какво ще ми прави. Но преди това трябва да се облека по някакъв начин. В момента съм облечен в едно такова интересно сиво екипче. Не е спортно. Сив аутфит. Сив аутфит, а, така, вижте Стела как ги разбира нещата. Отговорът е да, защото 90% са казали да. Време е, както видяхте на снимката, да се облечем с телчето. Ами хора, Сандре, отива да си снеме другите очила, защото... Ами другите са ми по-яки. Не му подхождат на аутфита, аз имам кафевички. И отиваме да вземем нашия приятел нецензурно, както ви казах, изненадите не спират. Нашият приятел Кристиан. Канала му нецензурно. Да, смисъл ние вече така си му и казваме. Ето ме бе. И че аз искам да кажа за екипчетата, много са яки, са много удобни. Много благодарим на Галин и на Мекс. Да. Хора, Криси от Нецензурно е вече с нас. Сега се покажи и мисля, че се виждаш. Добре хора, потегляме към София. Сега току-що си пуснах новото стори, което е да пия ли кафе или не. Разбира се, Кристиан, че и Стела ще пият кафе, но аз дали ще пия кафе. Спокойно ти ще пиеш, влизам си всичките си профили, да ти гласувам. Давай. Аз си натиснах веднага да, от моя си профил. Стелче, моля те натисни ти, да, защото аз просто всеки ден пия кафе по някога по две. Да видим колко са процентите. До тук са 68% да пиеш кафе. Моля се да пия кафе. Какво? Дай направо оттам. Напро. И така хора, над 70% са гласували да пие на кафенце, така че на здраве. Закъсняваме за фризьори, така че закъсняваме. Не закъсняваме, отиваме директно. Не закъсняваме. Следващата анкета е да ям ли пилешката пържола с орисчето и марулката или да ям мазни пържени картофи. Според мен ще изберете пържените картофи, но сега ще си ги вземем от София директно, което и да изберете. Пътуваме, защото и Ивайло Колев ни чака, и Ева, разбира се, тя е страхотен фризьор. Така, за следващото стори искам да го направя специално лично на видео, защото е много важно. Да, рошов съм и съм рошов, защото отиваме при Ивайло Колев, най-якия фризьор. Обаче, вие решавате дали просто да ме подстрижа, защото имам нужда, или да си направя руси кичури. София. Хора, вече сме при Ева и Ивайло Колев. Здравейте, сладурчета! Как сме? В Инстаграм с голям процент гласуваха да си направя руси кичури. И сега тия двама сладури ще ми направят много яки кичури. Те как се водят? Руси, пепеляви, не знам. Каквото стане? Оранжеви, зелени, които направите такива. Имаме вече резултати за хапването, обаче ще ям след фризьора чак. Нали знаеш, после русо гладно ми е. Така е! Те двамата направиха и на Стела прическата ми е лепа. Следващия Криси си ти. Да, къде е? С твоята прическа. Бях се направила на FaceApp с програмата. Е, това е снимката. И реално обаче... Ма притеснено ми е! Значи не случайно сме дошли тук, така че аз имам доверие. Каквото искате ми правете. А вие останете до края на видеото, защото след фризьора има още супер яки неща и със сигурност ще ви харесат. Не го слушайте. Мале сам де! Стига да не ме шокири да... Много си грозен, направо! Нали? Да, обаче нещо не ни се получи, но... Мале, ужас! Ще режем ли косата? Но, номер! Не, ще я поправим, мама! Направо ще ти махнем главата на косата! Мале, нова номер! Той не се е видял, още не иска да се гледа. Не съм се видял, изобщо не знам как съм. И когато те ми кажат готов си, тогава чак ще се погледна. Е, бай, тук изпусна! Ще ми скара къла! Дами и господа, посрещнете Сандев версия 2.0. Ма Сандев, ма това ти ли си? Аз съм обаче още не съм се видял. Направо в момента ми е супер странно. Добре, не, ти ли ще отварям очите? Айде, давай! Какво са, на три се поглеждам, така ли? Да! Едно, две, три! Но! Е, не! Е, много е яко! Не, супер сте направо! Браво, бе! Много е яко! Ма все едно не съм аз! Напротив, че си просто леко руско. Е, много е яко. Честита прическа. Ево, е, мерси. Честита баня, прическа. Да, направо всичко.
Ето ме, много им благодаря на Евито и на Ивайло Колев, направо ме направиха съвсем различен. Понеже аз не съм ял, през цялото време направо стомаха ми се преобръщаше 1000 пъти. Понеже видях, разбира се, че сте гласували повече за пържени картофи, отивам да си взема една мазна порция мазни пържени картофки. Сега режима днеска, ще ма извиня. Простено ти, айде. Да. И след това продължаваме, така че останете до края на видеото, за да видите останете какво. Останете с нас и след рекламите. Точно така! Оказва се, че нямаме прибори, така ли си? Ще ядеш с ръце. С ръце е по-вкусно. А вие, ако случайно не сте дали палец нагоре, давайте... Какъв Стела сега ще ме смени в шофирането и отиваме към булевар Витоша. Витошка, където ще се излагаме. По-скоро... Ще се излагаш. Как точно? Ей, сега ще видите. И така пътуваме си ние към Витошка, крачим смело. Пътуваме в кракомобила. Аз ще трябва или да пея песен, или да танцувам танц. Аз гласувах в Инстаграма му да танцувам. Така хора, време да ви покажа резултатите и аз да ги видя. Сега пускам ново стори да видим коя да бъде песента. Нито една от трите е лесна, каквато ще да е, ще бъде епично. Останете до края на видеото и ако все още не сте дали, дайте палец тук нагоре. Има едни музиканти, които свирят и аз предложих на Сандев да ги помоли да им даде някакви пари и да му изсвирят песента, която вие сте избрали. Така че стискайте палци те да се навият, за да може те да му свирят и той да пее. Тук ето с тези страхотни музиканти, сега те ще ми подложат и ще изпееме песента, която всички гласуваха в Инстаграм. Разбира се, казва се Сентропе. Така че след мъничко почваме с концерта. Аз, знаете, не мога да пея, така че просто се наслаждавайте. Аз казах на музикантите, попитаха коя песен, аз казах, ами латино е парчето. Значи аз не съм изобщо готов. Супер абонати, само тарикати, ласкави магнати, оф-лей, всички са на Сентропе, други са на Витошка, в Дубай подкрепите, ах-лей-лей, ах-лей-лей. И правим сега черната отца на хат, специално за мен. Сам си избрах тази съдба, вечната черна овца. Аз сам си избрах тази съдба, вечната черна овца. За да глупости има си време, стане малко правда дори. Що му царя може да стеме и старото да точи за ти. Те свират страхотно, наистина е момчета, браво! Предизвикателството е изпълнено, така че дано са се забавлявали. Ми хора, още ми е много странно от това, което се случи преди малко. Беше интересно преживяване. Аз бях сигурен, че вие ще гласувате за Сентропе. Ти от теб даде и бонус. Собствена. Аз дадох и бонус, да. Пък да не кажете, ти я слуша само чалга сега. Ние с теб подготвяме много яка авторска песен. Летен хит. Дай Боже хит. Дано да стане хит. Много яка песен с един страхотен композитор Андро. Така че очаквайте май-юни месец. Надявам се да бъде готова, да бъде факт. Само да кажа, че в нашия канал единствено може да видите приятелката на Мънци. Ето я. Той мисли, че Поли ще влезе, а изведнъж влиза другия реактор. Тък му направих сторито в Инстаграм да се фотоепилирам ли? Пишете да се фотоепилирам или не. Да или не. Значи това е фотоепилатора, да. С който трябва да направя така на моите ръчичка и на моите косъмчета. Разбира се, няма да е цялата ръка сега, обаче така една част от ръката ще си я епилирам и след това много дълго време няма да растат косми. А какво е това? Ще припаднете след първата фотоепилация. Какво? След първото косване припада.
Така хора, значи Мъци ме посъветва, понеже това е доста по-силно и Мъци ми обясни, че трябва малко с машинката да мина и тогава чак. Ако гледате ли внимателно, после ще си го съберем това. Дори това е шокиращо. Хора, всичко. Мале! Да, не. Остави какво? Жив съм! Ай, да. Фотоепилаторът. Това е новия персонаж от Кетчъп. Вие откъде сте, мадами? От Бразилия? От Египет, от Египет. Марокко. Чакай, че аз не мога да свикна с тази новата ми прическа. Тръгваме ние от Мъци от Поли. Много благодарим за гостоприемството. Както знаете, клип е 24 часа. И утре сутринта продължаваме с последното предизвикателство. Да, ама... Something.